71-а година съм направил къща. Отгледал съм 3 деца в тая къща тука. Част водата, все едно вулкан. Такава сила, такъв шум беше. Моя мандат съвпадна с една тежка година, не само за Долни Богров, а за цяла България. Имам предвид неочакваните наводнения през август 2005 година. Като дръпнаха водата 3 дена пожарната тегли, четвъртия ден гражданска защита тегли водата и аз тогава вече влизам и сина казва: майко, пази се, вика, да не падне къщата, вика, като отваряш. Като отключих, какво да вида? Всичко вътре беше пожар. Не можеш да разбереш кое къде е било. Дрехи, гардероби, секции, матраци, всичко. Всичко леж беше, всичко. 3 ремаркета сме изхвърлили. Цял живот, 30 години ти да можеш да се обзавежда, всичко да купиш и накрая за половин час да ти отиде всичко. Просто значи нервите ме хванаха, болест ме хвана. Другата година ще направи нещо по-хубаво, да избягам от тая влага, която е тука, тая мерезмя, която и вие дишате, се почувствам малко по-добре.